На 16 март нигерската хунта обяви, че иска Съединените щати да изтеглят своите военни бази и войници от тяхна територия. Това дойде след официално обращение на говорителя на хунтата, който излезе по телевизията и заяви, че американците нарушават суверенитета на държавата им и смятат, че трябва максимално бързо да бъдат преустановени военните контакти и да бъдат изтеглени американските войски от територията на Нигер. В днешното видео ще говорим за това какво става в момента в района на Сахел, защо Нигер реши да се откаже от американските военни, дали наистина се отказват и освен това как цялата тази ситуация се отразява на нещата, които можем да видим в момента в Европа. Ако искате да продължите да гледате такива новини, абонирайте се за канала ни, защото, както виждате, в момента в България много, много други. Медии не говорят по тези теми, всички са вторачени в нашата смяна на правителство, която не е ясно дали ще бъде смяна или няма да бъде смяна. Ще чакаме да видим какво става и там. Но сега по-интересният момент е Африка, защото категорично това има сериозно отражение в целия свят. На първо място, това, което трябва да знаете е, че през седмицата преди да бъде обявено решението на хунтата в Нигер, там на посещение бе представител на Пентагона, генерал Ленгли, който се опита да договори продължаването на сътрудничеството между Съединените щати. И военните в Нигер, но като че ли са се провалили тези преговори? Казвам като че ли, защото за сега все още не е ясно в каква посока ще тръгнат събитията да се развиват. За момента по-скоро се очаква да. Си изостри тона. Естествено, в Съединените щати бяха изключително притеснени от решението на нигерските военни. Нещо, което се очакваше, но тук е интересно, че според говорителя на Държавния департамент, за сега като че ли няма такива изгледи за бързо изгонване на американските войски от Нигер. Това, което те заявяват е, че да, наистина в момента са обявили от правителството в африканската страна такова желание, но това, което те казват е, че се преустановява сътрудничеството в военната област, тъй като то не носи нищо на страната им. Все още няма категорично искане с поставени срокове за това американската база номер 201 да бъде изнесена от страната, а тя има голямо значение за разузнаването на американците. Намира се в северните части на Нигер и е сравнително самостоятелна. Скоро е строена. Това, което е важно за нея е, че фактически там е разположен последният сериозен контингент на Съединените щати в региона. Има хиляда военни. За момента от Пентагона казват, че нямат намерение да правят бързи стъпки към изтеглянето на базата. Освен това, обявиха официално, че продължават с полетите на дронове и въобще с разузнавателната си дейност там в региона. На времето и тази база, както и френските, бяха установени с основна цел борба с тероризма, но в момента нито в Нигер, нито в съседните Мали и Буркина фасо вече има такива сериозни сили на западните държави, които. Участват в борбата срещу местния тероризъм. Както знаете, той традиционно е свързан или поне е свързван с Алкайда и с някакви остатъци от тях естествено не е само това линията, има и други групи, които действат в региона, но това беше основният повод там да има западно военно присъствие, което сега се оказва, че вече не е желано. Казвам повод, защото причината е друга. Причината е това, че благодарение на своето военно присъствие там големите западни държави успяваха да подсигурят и работата на своите компании в региона, а сега нещата започнаха рязко да се променят, защото там се намеси Русия, намесва се и Китай и се оказва, че се намесват и други играчи. В статията на Нью Йорк Таймс, която излезе на 17 март по повод на тези събития в Нигер, е описано нещо много интересно. Говори се, че в момента в разузнавателните кръгове в Съединените щати смятат, че Нигер е започнала преговори с Иран, за снабдяването на Иран с радиоактивни материали, с урана, който иначе отиваше в Франция. Това е нещо изключително интересно, защото виждаме рязка намеса на още играчи в този регион. Знаете, че до сега говорихме преди всичко за руско присъствие. Сега обаче става ясно, че и иранците започват да имат Своя интерес там. Между другото, знае се, че Иран има своето присъствие и във военния конфликт в Судан, където доста активно снабдява някои от страните с дронове и с други системи, които се използват. Между другото, не е ясно дали не продават и на двете страни в гражданската война в Судан. Това, което можем да кажем е, че сега виждаме явно притесненията на Съединените щати че там ще се окаже отворена възможността иранското правителство да влезе и да започне да купува уран за своята програма за създаване на ядрено оръжие. Това е едно от големите притеснения на Запада, но както сами може би помните, прекъсването на сътрудничеството в сферата на ядрените разработки дойде по времето на Доналд Трамп, който рязко изведе щатите от договора за наблюдение на иранската ядрена програма и се стигна до много сериозно влушаване на отношенията, което виждаме до момента, докъде е довело. Интересното тук е, че Съединените щати определено се опитват да поддържат своето присъствие в региона и като цяло успяха поне за сега да се разграничат от Франция, която бе наистина изфърлена от местните военни хунти, от целия регион на Сахел. И сега изпитва много сериозни економически трудности, защото знаете, че Франция е държавата в Европа, която е с най-сериозен ядрен енергиен сектор и традиционно се снабдяваше от там, конкретно от Нигера, сега явно има други желаещи да влязат на това място и да използват съответно тези ресурси, защото разбирате сами, че урана не представлява сериозен интерес за Русия. В същото време местното правителство в африканската държава безспорно търси купувачи на тази своя стратегическа стока, защото от там идват, може би, най-сериозните приходи за държавата. Сега въпросът е, че когато французите използваха нигерския уран, парите, които са заплащали за него, са били изключително малки и Практически това е една от причините в момента да се стигне и до преразглеждане на тяхното присъствие там и въобще на участието им, включително и търговско в добива на този тип суровини. Каква е позицията на Съединените щати? Това, което виждаме в момента е, че те на изключително високо ниво се опитват да поддържат своето присъствие там. През декември американският помощник държавен секретар Моли Фи пътува до Нигер и тогава е, изрази желанието за възстановяване на военното сътрудничество. Освен това, посланничката на Съединените щати Фицгибън прави всичко възможно за да поддържа връзките с Нигер, но нещата вървят доста зле. Може би помните, че скоро пътува до Западна Африка и самият държавен секретар Антони Блинкен. Неговото пътуване въобще не бе случайно. Той пътува до крайбрежните държави. И сега става ясно, че по време на. Тази обиколка, Пентагона е договарял създаването на допълнителни военни бази там. Като доколкото става ясно от изказванията, които идват от американските военни в момента, основната идея е, че в настоящата ситуация те ще се опитат да построят бази, с които евентуално да подпомагат дейността на своята база в Нигер не е много ясно дали това ще стане толкова бързо и другото не е ясно дали все пак няма да успеят да се договорят с правителството в Ниамей. Говорителя на Държавния департамент Матю Милър заяви, че те се надяват, че посоката, която е взела военната хунта, ще бъде променена и ще се стигне до нормализация на отношенията. Но в Пентагона разиграват и най-лошия сценарий, при който на тях ще им се наложи да напуснат страната и тогава съответно се досещате, че ще и трябва да създават нови бази. Тогава ще се промени и цялата архитектура на международните отношения там в момента трите държави и Буркина Фасо, и Мали, и Нигер вървят в посока на още по-голяма взаимна интеграция, като за сега се вижда, че са с намерение да постигнат създаване на един военен съюз, който да ги държи и освен това прави впечатление, че доскоро много острият тон между Нигер и Нигерия вече се промени. Между другото, нигерийското правителство промени този остър тон и се опитва да подобри отношенията с Ниамей, което демонстрира една сериозна трансформация на позициите там. Освен това, знаете, говорихме за това, че Нигерия се опитва да развива и своите отношения с Руската федерация което демонстрира определено цялостно пренасочване на региона в международния план и смятам, че те първа ще има още повече търкания с Съединените щати. Въпреки, че тук наистина е важно да разбираме това, че Франция, например, и Съединените щати имат категорично различни позиции там. За Франция големия проблем е факта, че те са били бившия колонизатор. И освен това, другата причина е, че те имаха много сериозно економическо присъствие, което е разглеждано като негативно от страна на повечето държави и от страна на новите правителства, които дойдоха там. Това е основната причина за изтласкването на Франция. Само, че в Париж гледат на нещата по различен начин. Те дълго време смятаха, че са естествено единствените, които могат да работят от големите държави там на място. Но тези хунти, които дойдоха, демонстрираха, че това се променя. Явно обаче. В Франция не могат да осъзнаят, че тук вината не е руска. Според мен, нещата се разместиха по различен начин. Това бяха процеси, които бяха вътрешни и започнаха от самите страни, и в последствие Русия видя възможността, и конкретно в този период не Русия, ами компания Вагнер, която изпрати. Своите войски там като наемници. А сега в последствие нещата те започнаха да се променят и вече Руската Федерация присъства по различен начин с своя военен контингент, който е изцяло ръководен от тяхното военно министерство. Знаете, заместник министър Евкуров се занимава с тази конкретна дейност в Африка. И според мен това доведе до разбирането в Париж, че руснаците са тези, които са ги изместили и са ги изхвърлили оттам. Не съм убеден, че е коректна тази гледна точка, но безспорно Русия зае мястото на Франция. Безспорно Русия има интерес от това да изтласка и Съединените щати оттам, но имайте предвид, че тук правителството в Ниамей може да търси и нещо друго. Много е вероятно просто Нигерската хунта да се опитва да договори по-добри условия и за економическо, и за военно сътрудничество с Съединените щати. Разберете, че сега те са в ситуация, в която могат да балансират между различните велики сили. И ако са достатъчно добри, ще успеят да го направят. Подозирам, че това е тяхната идея, но естествено винаги може да се окаже, че се заложили само на единия кон и ще държат на това Русия да бъде техния съюзник, заради това изтласкват Съединените щати. Като споменахме всичките тези събития, смятам, че това може да бъде едно от обясненията за Последните безумни позиции на френският президент Еммануел Макрон по отношение на Украина. За идеята да бъдат изпратени френски войници. Разбирането, че Русия ги е изхвърлила от Централна Африка и че сега е добре да си върнат на руснаците, като подкрепят Украина по такъв начин. Без явно обаче да осъзнава до какво може да доведе това. Виждате, всичко е скачени съдове. Изведнъж нещо, което се развива в Централна Африка, явно дава отражение, ето тук, на по-малко от 1000 км от нас, в Украина, в една война, която става все по-страшна и с все по-голяма опасност и за нашата държава. Заради това е добре да наблюдаваме всичките тези събития, които се развиват навсякъде по света и да се опитаме да направим връзките между тях а ние ще продължаваме да правим точно това и да ви представяме новините такива, каквито го виждаме. Гледайте ни, до скоро!